лявата! Парабола е горе! Сега сме гледали от другата страна по-добре. Е свален! Свалихме ли някой? Да, снега от такова, от палатки. Отляво прибяга, мисля, че беше парабел, мама, не съм сигурен. На задното укритие, където е зад палатката нагоре. Е свален! Не. Трябва да е монка. Да, ама той ни се притеснява. Готови сме, чакаме начало. Давай. Минават през гората! Кал! Нямам си ме представа. Ударен! Богатир! Файфа е тук, раптора е свален. Богатир, централна! Ударен! Край! Ей, това са тия кошети, за които ти говоря. Вътре пред палета. До снега къде ударен.
Това се вижда само отстрани. Не може да го разбереш. Снима. Да, снимаш. Ти си дясно богатир, ти къде си? Аз съм вляво. Давай! Ударен! Как го направи това?